Матей 22 Иисус почна пак да им говори с притчи, като казваше: Небесното царство прилича на цар, който направи сватба на сина си. Той разпрати слугите си да повикат поканените на сватбата, но те не искаха да дойдат. Пак изпрати други слуги, казвайки: Речете на поканените, ето, приготвих обеда си. Юнците ми и огоените са заклани и всичко е готово, дойдете на сватбата. Но те занемариха поканата и разотидоха се, един на своята нива, а друг на търговията си. А останалите хванаха слугите му и безсрамно ги оскърбиха и убиха. И царят се разгневи, изпрати войските си и погуби уния убийци и изгори града им. Тогава казва на слугите си, сватбата е готова а поканените не бяха достойни. Затова идете по кръстопътищата и колкото намерите, поканете ги на сватба. И тъй уния слуги излязоха по пътищата, събраха всички колкото намериха зли и добри, и сватбата се напълни с гости. А царят, като влезе да прегледа гостите, видя там един човек, който не бе облечен в сватбарска дреха, и каза му, «Приятелю, ти как си влязал тук без да имаш сватбарска дреха?» А той мълчеше. Тогава царят рече на служителите: Вържете му нозете и ръцете и хвърлете го във външната тъмнина. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. Защото мнозина са поканени, а малцина избрани. Тогава фарисеите отидоха и се съветваха как да го впримчат в говоренето му. И пращат при Него учениците си, заедно с иродияните, да кажат: Учителю, знаем, че си искрен, учиш в истина Божия път и не те грижи от никого, защото не гледаш на лицето на човеците. Кажи ми проче, ти как мислиш? Право ли е да даваме данък на Кесария или не? А Исус разбра лукавството и ми рече: Защо ме изпитвате лицемери? Покажете ми данъчната монета и те му донесоха един пеняс. Той им каза, чий е този образ и надпис? Казват му Кесарев. Тогава им казва, като е тъй, отдавайте кесаревите на кесаря, а Божиите на Бога. И като чуха това, те се зачудиха и оставяйки го си отидоха. В същия ден дойдоха при него садокеи, които казват, че няма възкресение и попитаха го, казвайки, Учителю, Моисе е казал, ако някой умре без детен, брат му да се ожени за жена му и да въздигне потомък на брата си. А между нас имаше седмина братя и първият се ожени и умря. И като нямаше потомък, остави жена си на брата си. Също и вторият, и третият, до седмият. А подир всички умря и жената. И тъй във възкресението на кого от седмината ще бъде жена, защото те всички я имаха. Айсус в отговор им рече: Заблуждавате се, като не знаете писанията, нито Божията сила. Защото във Възкресението нито се женят, нито се омъжват, но са като Божии ангели на небето. А за Възкресението на мъртвите не сте ли чели онова, което Бог ви говори, като казва: Аз съм Бог Авраамов, Бог Исаков и Бог Яков. Той не е Бог на мъртвите, а на живите. И множеството, като чутва, чудеха се на учението му. А фарисеите, като чуха, че смълчал са до кейте, събраха се заедно. И един от тях, законник, за да го изпита, зададе му въпрос. Учителю, коя е голямата заповед в закона? А той му рече, да възлюбиш Господа, твоя Бог, с цялото си сърце, с цялата си душа и с всичкия си ум. Това е голямата и първа заповед. А втора, подобна на нея е тая, да възлюбиш ближния си, както себе си. На тия две заповеди стоят целият закон и пророците. И когато бяха събрани фарисеите, Исус ги попита, казвайки, какво мислите за Христа? чий и сине, казват му Давидов. Казва им, тогава как Давид чрез духа го нарича Господ, думайки, рече Господ на моя Господ, седи от тясно ми, докле положа враговете ти под нозете ти. Ако проче Давид го нарича Господ, как е негов син? И никой не можеше да му отговори ни дума, нито пък дръзна вече някой от този ден да му задава въпроси. Призовете ги на сватба. И тъй, идете на кръстопътищата и колкото намерите, призовете ги на сватба. Матей, 22. 9. Важните думи от стиха са: Призовете ги на сватба. За да се изясни тази истина, нужни са ред положения. Изясняването на истината е подобно на рисуване портрета на някой велик човек. С една черта образ не става. Хиляди черти, безброй светлини и сенки са нужни на художника, за да нарисува образа на някой велик човек. С един удар върху камъка статуя не става. Много удари трябва да сложи скулптурът върху камъка и то не произволни, докато излезе от него статуя. Три неща са потребни на съвременните хора, за да се домогнат до новото, което иде в света. Те са права мисъл, добри чувства и благородни постъпки. Човек не трябва да има мисълта на адвоката. Адвокатството е точило за ума. Човек не трябва да се стреми към мисълта на съдията. Съдията е шивач, който круи според кройките, които са му дадени. Човек не трябва да се стреми към морала на свещеника, който услужва на хората с прияти молитви. В това отношение свещеникът е подобен на готвач. Не е лошо да бъде човек готвач, но той трябва да готви така, че клиентите му да се чувстват всякога здрави и весели. Ако те ядат това, което готвачът е приготвил и се разболяват, готвачът не е на мястото си. Ако дрехите, които шивачат круи, не са по мерките на клиента, той не е на мястото си. Сегашните хора се нуждаят от ново разбиране на живота и на природата. Старото разбиране носи такива противоречия, с които нищо не се постига. Било е време, когато мостовете се правили от сламки, понеже хората са били леки. Днес, когато хората са станали милиони пъти по-тежки от миналите епохи, мостовете, през които минават, трябва да бъдат тежки, направени от здрави железни гради. Колкото по-големи и дебели са градите, толкова по-добре. С други думи казано, било е време, когато човек се е задоволявал с малко, но днес той се нуждае от много неща. Малкото дете се задоволява с малко храна, с малко дрехи. Но колкото повече расте, храната му се увеличава, разноските за него стават по-големи. Кой е виновен за това? Растенето. Детето расте, става ученик в първоначалното училище, после в прогимназия, в гимназия, докато най-после влезе в университета. Дето разноските му са най-големи. Той иска да се развива в умствено отношение, да придобива знания, вследствие на което бащата се затруднява все повече и повече. Кой е виновен за това? Сватбата. Бащата е присъствал някога на сватба и пожелал сам да стане действащо лице. Той се оженил, родил му се дете, за което днес трябва да работи, да печели, да му даде всички условия за развитие. Какво разбираме под думата сватба? Под думата сватба ние разбираме ново културно дело, нова епоха, в която хората от всички краища на Земята се готвят да вземат участие. Сватбата не подразбира ядене и пиене, но съединяване на две разумни същества, чрез които се проявява Божественото. Едното същество представя живота, а другото условията на този живот. Божественото се проявява само тогава, когато животът и условията се съединят в едно цяло. Колкото по-съзнателно става съединението, толкова по-ценни са придобивките. Ние се радваме на придобивките на живота и ги наричаме с обща дума култура. Те са външната страна на културата, а не вътрешната. Външните придобивки не са още истинска култура. От външните придобивки на културата ние виждаме пътя, по който човечеството е минало. Човечеството е минало през пет раси черна, жълта, червена, монголска и последната, днешната раса бялата. Като изучавате живота, характера, проявите на тия раси, виждате грамадното различие между бялата и предшестващите раси. Като разглеждате черепа, строежа на тялото на европейца, виждате голямата разлика между него и предшествениците му. Ще кажете, че и те са души като него, и те са души, но поставени в различни форми и при различни условия. Двама майстори взимат две дъски от най-хубаво дърво, от което правят цигулки и започват да работят. Единият от тях може да направи цигулка от системата Страдивариус, която струва милиони лева. От същото дърво и другият може да направи цигулка, която струва едва стотина лева. Тъй, щото не е достатъчно само човек да има мисли, чувства, душа. Но важно е съчетанието между тия мисли и чувства. Важно е как се изявява тази душа. Ако цигулката на някой майстор не издава добри тонове, Вината не е толкова в материала, от който е направена, колкото в съчетанието, в строежа, който й е даден. По строеж тя не отговаря на техническите изисквания на музиката. Да се стреми човек към новото, това не значи, че трябва да се откаже от старото, но всеки ден да прибавя по нещо ново към старото, да го усъвършенствува. Най-после, като му се даде по-съвършенна форма, то се патентова. Това става във всички занаяти и изкуства. Съвременните хора се нуждаят от ново разбиране на живота, изразен чрез нови форми, произлезли от нови мисли и чувства. Сегашните хора имат много знания, но понякога не могат да си помогнат със своите знания. Такива примери срещаме в живота – в един от големите европейски градове имало един прочут лекар-психиатър, при когато се стичали болни от цялата околност. Той завеждал един от институтите на болницата за умопобъркани. Един ден при него се явил един милионер със своя умопобъркан син. Той казал на лекаря, господин професоре, обещавам ви голямо възнаграждение, ако излекувате сина ми. За да не ви създава големи безпокойства, оставям двама от слугите си на ваше разположение да се грижат за сина ми. Лекарят приял болния и обещал на бащата, че ще направи всичко възможно да излекува сина му. Един ден болният успял да избяга от стаята си и се качил на покрива на едно от болничните здания високо 4 етажа, отдето искал да скочи долу. Като видял това нещо, лекарят се оплашил и започнал да мисли, какво да прави, за да застави болния да слезе от покрива. Ако турят стълба, по която да се качи някой на покрива да свали болния, в това време той може да се хвърли оттам. Лекарят поглеждал натук, натам, търсил начин да свали болния. Около лекаря се събрали някои от психично болните, прислугата на болницата, но никой не се сещал как да свалят болния. Най-после един от болните казал, «Господин...» Докторе, макар че всички ме считат за луд, но аз ще ви покажа какво трябва да направите да заставите болния да слезе сам. Дайте ми един трион. Слуките веднага му донесли трион и се спрели от страна да видят какво ще прави. Той се приближил към зданието, взел триона в ръка и извикал към болния. Слушай! Или слизай долу, или сега ще започна да режа зданието с триона. Зданието ще се събори и ти ще паднеш в развалините му. Като казал тия думи, той започнал да реже стрио на един от аглите на зданието. В този момент бълнят извикал, моля, дайте ми по-скоро стълба да сляза на земята. Така лудият успял да свали сина на милионера от покрива на зданието. Съвременните хора трябва да се стремят към това знание, което сближава душите им, което ги запознава едни с други. Тази култура наричаме божествена. Знанието, пък с което човек може да си помогне при всички критични случаи в живота, наричаме божествено. Истинската култура създава такива отношения между хората, които и вечността не може да заличи. Когато говорим за вечността, разбираме проявите на благородното и възвишеното в света, които са без начало и без край. Вечността крие в себе си всички условия, които дават възможност на човека да постигне желанията на своята душа. Вечността съдържа всички условия и възможности за постижения. Това, което е непостижимо във временния живот, във вечността е постижимо, защото Бог живее във вечността. Затова казваме, непостижимото за човека е постижимо за Бога. Човек живее във временния, в преходния живот, вследствие на което има само няколко допирни точки с вечността, с божествения живот. Един ден, когато придобие повече допирни точки с божествения живот, той ще го разбира добре и ще го живее. Когато бъде готов за божествения живот, човек ще влезе в него и ще носи отговорността за постъпките си. Днес човек не е готов за възвишен живот. За това не го допущат да влезе в божествения свят. Ако влезе в този свят неподготвен, той ще се натъкне на такива нещастия, с които не би могъл да се справи. Разправят един интересен случай от живота на Соломона. Той е имал един добър приятел, който бил почти толкова богат като Соломона. Един ден приятелят му се отдръпнал от него и престанал да го посещава. Соломон изпратил няколко от своите слуги при него да го питат, защо не дохожда вече при него. Най-после приятелят му само отишъл при Соломона и му казал Аз съм недоволен от тебе, че при големите богатства, с които разполагаш, не пожелай на мене да дадеш нещо за спомен. Соломон не очаквал подобно признание и казал на приятеля си Наистина, до сега нищо не съм ти дал за спомен. Никакъв подарък не съм ти направил. Но всичко това съм сторил съзнателно. Ти разполагаш със същото богатство, с което и аз разполагам. Кое е онова, което мога да ти дам, за да те задоволя? Приятелят му отговорил. Материално богатство имам. Не се нужда от нищо. Но аз съм лишен от духовното богатство, с което ти си надарен. Ти имаш големи знания, Знаеш езика на всички животни, можеш да се разговаряш с тях. Научи ме поне на един език. Какъв език искаш да знаеш? Искам да знае езика на кучето. Да разбирам какво говорят кучетата помежду си. Готов ли си да носиш последствията на това знание? Който знае езика на животните, ще се натъкне на големи изпитания. Готов съм на всичко. Що ме така, ще те науча да разбираш езика на кучето. Соломон предал на приятеля си всички форми, знаци и правила за разбиране на езика на кучетата и в един ден приятелят му могъл вече да разбира този език и да се ползва от него. Един ден той чул как неговите големи и схранени кучета се разговаряли с едно малко кученце, влязло в двора им заедно със своя господар Просяк. Кученцето им казало, мога ли да остана при вас, да живея по-сносен живот? дотегна ми вече да придружавам своя господар. Той по цели дни ходи да проси и почти нищо не изкарва. Вижте, ребрата ми се четат от слабост. Кучетата му отговорили. Можеш да останеш при нас. След няколко деня кравата на господаря ни ще умре и ти ще се наядеш до насита. Като чул този разговор, приятелят на Соломона заповядал на слугите си на другия ден още да занесат кравата на пазара и да я продадат. Слугите изпълнили заповедта на господаря си. Те продали кравата и предали парите на господаря си. Последният си помислил. Чудно нещо. Защо Соломон ми каза, че ако разбирам езика на животните, ще се натъкна на нещастие. Ето в този случай не е само, че нищо не изгубих, но даже спечелих нещо. Ако не знаех, че кравата ми ще умре, щях да я оставя в обора да си живее. След няколко деня тя щеше да умре и аз щях да се принудя да я изхвърля, без да получа нищо от нея. Малкото кученце пак посетило големите кучета, но те му казали «Съжаляваме, че и сега няма какво да хапнеш. Господарят продаде кравата си. Ще почакаш още малко. Конят на господаря ще умре. Ела след няколко деня, ще има ядене за тебе». Като чул разговор на кучетата, господарят продал коня си и казал «И тук спечелих». Кученцето пак дошло, но му казали същото. Съжаляваме, че и днес не можеш да си хапнеш. Господарят продаде и коня си. Още една надежда има за тебе. Тези дни ще умре господарката ни и по този случай ще има за ядене много неща. Като чу и този разговор на кучетата, господарят се още и си казал какво да правя сега? Жена ми ще умре? Да я продам както направих с кравата и с коня си? Не може. Как да разреша този въпрос? Като се видял в невъзможност сам да се справи, той отишъл при Соломона, разказал му цялата работа и го запитал какво да прави. Соломон му отговорил, сега не остава нищо друго, освен да се разведеш с жена си. Умрял и разведен човек е едно и също. Мнозина постъпват като приятеля на Соломона. Кравата си продават, кони си продават. Но като дойдат до жена си, не знаят как да постъпят. Следователно, дойдем ли до културното или божественото дело, което засяга човешката душа, тогава разбираме какво нещо е човекът. Само при това положение виждаме, че човек е нещо повече от ум, от сърце, от душа и от дух. Някога човек е бил ум, но сега е повече от ум. Някога е бил сърце, но сега е повече от сърце. Някога е бил душа, но сега е повече от душа. Някога е бил дух, но сега е повече от дух. Като съберете ума, сърцето, душата и духа на едно място и получите от тях едно сложно съединение, получавате това, което наричате човек. Човек носи качествата на ума, на сърцето, на душата. И на духа заедно. Но сам по себе си човек е същество, което по качество не прилича на отделните елементи, които го съставят. То е сложно същество с съвършенно нови качества от елементите, които влизат в него. Не е ли същото и в химията? Взимате за пример водород и кислород, съединявате ги и получавате вода, която има съвършенно различни свойства от тия на водорода и на кислорода. Взимате натрий и хлор, съединявате ги и получавате готварска сол, която няма нищо общо с взетите елементи натрий и хлор. Какво става при съединяването на елементите, че новополученото тяло не прилича по свойства на взетите, не се знае. Навярно в съединението влиза нещо ново. А значи и за човека казваме, че е някакво ново съединение, получено от няколко елемента, но какво представя новото тяло? Никой не знае. Всички изучават човека анатомически, физиологически, психически, но малцина знаят какво всъщност е човек. Като дете, човек се оглежда в огледалото и казва, аз съм. Той се оглежда като момък и казва, аз съм. Оглежда се и като женен, като възрастен, като стар дядо и все казва за себе си, аз съм. Всъщност, детето и дядото приличат ли си? Грамадна разлика има между детето и дядото, но въпреки това, като погледне портрета си, дядото казва – аз съм това. За да каже дядото, че и като дете, и като юнош, и като възрастен е бил все той, това показва, че в човека има нещо, което не се изменя. Външно тези образи се различават, но вътрешно има нещо, което остава неизменно. Не е важно, че човек се изменя и външно, и вътрешно. Важно е да знае защо се изменя. Когато не може да си обясни нещата, човек казва: Такава е волята Божия. Когато не иска да плати дълга, си казва: Нямам пари. Когато не иска да свърже приятелство с някого, казва: Не те обичам. Когато не иска да учи, казва: Нямам разположение към науката. Това не е оправдание. Към какво има човек разположение? Към ядене и пиене. Когато се откаже от учене, от ядене и от пиене, какво остава от човека? Ако се откаже от всичко, човек трябва да се види измени, да приеме нова форма. Обаче за това се изискват нови условия. Има задачи, които човек трябва да реши днес, при дадените условия. Не ги ли реши още днес, той ще се намери при трудни условия. Животът е пълен с задачи, които изискват правилно решение. Не е достатъчно да кажете, че вярвате в Бога или че сте вярващ. Но вярата ви трябва да бъде силна. Като приложите вярата си, трябва да имате някакъв резултат. Вярата поставя човека в правата посока на живота, но това още не е достатъчно. Като не разбират смисъла и изискванията на живота, някои казват, че освен вяра, нищо друго не им трябва. Според тях, човек не се нуждае от наука, от музика, от изкуство. Не. Човек се нуждае от вяра, от знание, от музика и изкуство и от много неща още. Ако всичко се постига с вяра, какво ще кажат вярващите? Постигнали ли са всичко? Те вярват, че ще станат учени, а не са станали. Те вярват, че ще забогатеят, а не са богати. Вярват, че ще оздравеят, а при това постоянно боледуват. Каква вяра е тази, която няма постижения? Какво се ползва човек от вяра без постижения? Ще кажете, че с вяра по-лесно се живее. Животните нямат вяра като човека, но и те живеят като него. И човекът и животните имат радости. И човекът и животното се ползват от благата на живота. И животното диша въздух, пие вода, храни се, ползва се от светлината и топлината на слънцето, без да вярва в нещо. За да се справи с известни мъчноти, болести и изпитания, човек трябва да потърси разрешението им вътре в себе си, а не отвън. За пример, ако ви дойде някаква болест, вие прибягвате до лекари. И лекарят помага, но ако човек сам не си помогне, никаква външна помощ не може да го спаси. Болестите не са нищо друго, освен нищи същества, които влизат в него и започват да се размножават за негова сметка. На научен език, тия същества се наричат микроби. За освобождаване на човека от тия същества, Христос казва, че това може да стане само с пост и молитва. Микробите са подобни на войска, която напада града и го разрушава. Една силна войска може в една нощ да разруши града. За тези войници, Христос казва, този род не може да излезе, освен с пост и молитва. Какво представя молитвата? Молитвата подразбира връзка на човешката душа с първата причина на нещата. Постът пък подразбира отнемане храната на войската. Щом лишите войската от храна, тя се принуждава да отстъпи. Има прости, но естествени начини за лекуване. Който знае тия методи, той може да лекува и най-страшните болести. За пример, чумата, от която хората се плашат, се лекува с гореща вода. Болният от чума трябва да се отдели от здравите и на всеки час да му се дава по една чаша гореща вода. Като пие водата, серомат в кръвта, който служи за храна на микробите, се разредява и те постепенно престават да се размножават. През време на болестта никаква храна не трябва да се употребява. Връзката на човека с Бога представя силна динамична мисъл, която се отразява върху микробите като електрични светкавици. Така атакувани от две страни, чрез обстрелване и чрез глад, те престават да се размножават и умират. Достатъчно е 24 часа усилена война с микробите на чумата, за да ги заставите да излязат вън от организма. Болестите не са нищо друго, освен война на човека с нищи същества. Като воюва известно време, човек се калява постепенно и става по-здрав. Болестите допринасят особено много за женствените, мекушави натури. Забелязано е, че след като боледуват известно време, те стават по-мъжествени, по-смели по характер. Мекушавите хора се поддават на болестите повече, отколкото мъжествените, смели натури. Идете на кръстопътищата и колкото намерите, призовете ги на сватба. Защо трябвало да канят на сватба хората от кръстопътищата? Защото учените, знатните, които първи били поканени, са отказали да дойдат. Тогава господарят казал на слугите си да отидат по кръстопътищата и колкото клосни, сакати, хроми, слепи намерят да ги поканят на сватба. Учените и знатните видели, че не е лесна работа да се отзовеш на поканата на този велик господар. Сега и вие сте поканени в този век да присъствате на сватба. Сватбата е културно дело, на което ви канят да присъствате. Какво означава сватбарската дреха? Тя означава новото разбиране за живота. Ако не може да се облече в сватбарска дреха, човек не може да има нов мироглед за живота. И обратно, който не си изработил нов мироглед за живота, не може да се облече в сватбарска дреха. Новата култура, която иде, иска хора с нови разбирания. Влязат ли са старите си възгледи и навици, господарят на света ще дойде и ще ги изпъди вън. Новата култура не приема хора с стари дрехи, с стари разбирания и с стари навици. Всеки трябва да се облече с нови дрехи и така да влезе в новата култура. Той трябва да има някаква опитност за това какво представя първата причина и как действа в света. Човек трябва да има някаква опитност и за великите, гениалните хора да се свърже с тях. Всички хора говорят за Моисей, за Буда, за Конфуции, за пророците, за апостолите, за Христа, но не са свързани с тях. Ако ги запитате къде се намират тия хора, те не могат да кажат нищо. Не знаят къде са. Интересуват ли се великите и гениални хора, които са живели в далечното минало, от новата култура? Не само, че се интересуват, но те са основа на тази култура. Всички възвишени и благородни души от всички раси и епохи, от всеки народ, които са работили за повдигането на човечеството и днес продължават да работят. Моисей, Буда, Мохамед, Хермес, всички пророци, апостоли, както и Христос, и днес работят така, както са работили някога. Апостол Павел казва, има тяло естествено, и има и тяло духовно. Под думата естествено тяло, Павел разбира физическото тяло на човека. Значи има хора, които живеят едновременно в двата свята. С физическото си тяло те живеят на земята, между хората, а с духовното си тяло живеят на небето, между възвишените същества. Вечер те събличат физическото си тяло и остават с духовното, с което посещават духовния свят. Значи те работят едновременно и в двата свята. Докато не развие духовното си тяло, човек не може да отиде в духовния свят и да разбере какво представя той. Тази идея е отвлечена, но тя може да стане понятна, като си представите, за пример, цигулката. Външната форма на цигулката, дъските, от които е направена, представя физическия свят. Струните, космите на лъка представят органическия свят. Обаче, ако не дойде цигуларят, разумността в света и не впрегне двата свята в едно, нищо не може да излезе. Чрез цигулката разумността предава своята мисъл. Чрез ларингса си певецът също предава своята мисъл. Следователно, ако не владее физическия и органическия свят, човек не може да владее психическите сили в живота. Докато не познае добре физически и органическия свят, човек не може да бъде господар на психическия. Той трябва да има на разположение цигулка, с която да е свързан с физическия свят. После той трябва да има струни и лък, за да се свърже с органическия свят. Най-после той трябва да има артистични способности, да знае как да свири. Съвременните хора са призвани на Земята да работят. Въпреки това, те искат да бъдат щастливи. Ако не бъдат щастливи на Земята, поне на небето да бъдат щастливи. Човек трябва да знае, че преди да добие щастие, той трябва да работи. На земята ли ще бъде или на небето, навсякъде трябва да работи. Някои казват, че Христос ги е спасил. Ако са спасени, те сега именно трябва да работят, да служат на Бога. Да служи човек на Бога, това значи да се отрека от себе си. В притчата за бедния Лазар се казва, че когато заминал за онзи свят, Лазар влязал в лоното на Авраама. За да влезе в лоното на Аврама, той се отрекал от себе си. Като видял Лазара в лоното на Авраама, богатият помолил Авраама да изпрати Лазара при него, да накваси малко устните му с вода. Авраам му казал, че това е невъзможно. Богатият се обърнал пак към Авраама с молба да изпрати Лазара повторно на земята, за да покаже на братята му как трябва да живеят. Авраам отговорил, че това е невъзможно. Лазар е завършил своето развитие на земята. Братята на богатия има кого да слушат. Нека приложат учението на Моисея, който им е казал как трябва да живеят. Ако не слушат Моисея и да възкръсне Лазар от мъртвите, те пак няма да го слушат. Всички хора искат да им се каже нещо за онзи свят. Не е важно какво могат другите да ви кажат за онзи свят. Всеки човек трябва сам да отиде на онзи свят, да види как е устроен той и като се върне на земята да приложи това, което е видял. Онзи свят е източникът, от който излизат всички идеи. Следователно, всички идеи, всички енергии, които човек носи в себе си, са донесени от онзи свят. Кой ги е донесъл? Човек сам ги е донесъл. Значи, преди да слезе на земята, човек е живял в невидимия свят. Той е слязал на земята заедно с живот. Някои казват, че човек е произлязал от клетка. Ако под думата клетка хората разбират малкият живот, те са прави. Малкият живот може да създаде големия, но дали човек може да произлезе от клетка? Това е въпрос, който се нуждае от доказателства. Човек е излязал от живота. Единственото реално нещо в света е създадения живот, с който човек е свързан. Докато човек е свързан с този живот, в проявите на неговото съзнание съществува единство. Неговите мисли, чувства и постъпки са свързани в едно цяло. Щом се прекъсне тази връзка, прекъсва се единството между мислите, чувствата и постъпките на човека. И тъй, когато разбере малкия живот в себе си, човек може да разбере и големия. Колкото и да е малък този живот, той крие в себе си динамични сили. И кибритената клечка съдържа микроскопическа енергия, но тази енергия произвежда големи резултати. Колкото слаб и малък да е човек, той крие в себе си божествена енергия, която го прави мощен и велик. Благодарение на тази енергия, той може да видоизмени своето съзнание. Когато лекарят помага на болния, към неговото желание да му помогне се прибавя желанието, вярата и усилието на самия болен да оздравее. Законът на вярата подразбира се единение на два ума. Искате ли вярата ви в нещо да даде резултат, два ума трябва да се съединят в едно. Ако ученикът не вярва в ума на своя учител и ако учителят не вярва в ума на своя ученик, нищо не може да се постигне. Ако двама души, които се обичат, не вярват в ума и в сърцето си, нищо няма да постигнат. Вярата се явява като съединителна нишка в живота на човека. Любовта пък ражда живот. Без любов никакъв живот не може да се прояви. И тъй, хората се стремят към щастлив живот, но де ще дойде този живот и те не знаят. Щастието се обославя от много неща, за да бъде щастлив, човек трябва да има добре устроен организъм, със здрав и добре развит мозък, със здраво сърце, здрави дробове, здрав стомах и така нататък. Освен това, той трябва да има хигиенично жилище, здрави и хубави дрехи, здравословна храна и други. Отде ще дойдат тия неща? Не е достатъчно само да желая тия неща, но човек трябва да знае как да ги придобие. Щастието се обославя още от красиви, правилни отношения между родителите и децата. Днес такива отношения рядко се срещат. Мъжът иска да господства над жената със своя ум, т.е. с мъдростта. И жената иска да господства над мъжа със сърцето си, т.е. с любовта. Желанието на мъжа да господства над жената и желанието на жената да господства над мъжа се изразява често в най-груба форма. Мъжът търси жена да му слугува и жената търси мъж да я храни и да изслугува. Щом се зароди това желание между тях, двамата губят силата си и любовта ги напуща. Любовта изключва всякакво насилие. Тя действа между хора само тогава, когато те вършат всичко по свобода, доброволно. Всеки човек има желание да бъде свободен. Сам да пожелая да направи нещо за своя ближен. Заставите ли го на сила да направи добро на някого, той веднага ще ви се противопостави. Няма закон в света, който може да застави някого да обича. Няма закон в света, който може да застави някого да учи, да стане учен човек. В света съществуват условия, които благоприятстват на човека да стане добър, учен, да прояви любов тази. Но ако той не използва условията, нищо не може да постигне. Идете на кръстопътищата и колкото намерите, призовете ги на сватба. Царят поканил всички културни хора на сватба да им покаже нов начин на живеене. Яденето и пиенето показват един род условия, а сватбата показва новите принципи, които идат в света. Когато хората се женят, това показва, че настъпва нова епоха в света. Днес повечето хора се женят без да знаят защо. Те раждат деца без да знаят защо. Те вярват в Бога без да знаят защо. Отричат Бога без да знаят защо. Не е лошо, че отрича или потвърждава нещата, но човек трябва да знае защо ги отрича и защо ги потвърдява. Човек трябва да бъде честен във всички свои прояви. Човек трябва да бъде честен и като вярващ, и като безверник. В какво вярва човек не е важно. Важно е, че вярващият и безверникът имат еднакви отношения към реалността на живота, както и към светлината. Тя изгрява еднакво за всички хора. Дойдем ли обаче до разбиранията на хората за светлината, те се различават. Каквито да са разбиранията им, с това качествата на светлината не се изменят. Хората възприемат светлината по различен начин, в зависимост от това дали я възприемат чрез любовта, чрез мъдростта или чрез истината. Това различие произвежда различни резултати върху самия човек. Съвременните хора се стремят към нещо ново, без да подозират, че за да придобият новото, те трябва да минат през християнството. То е предговор към новата култура, която иде сега в света. Новата култура изисква хора, които живеят в пълно единство помежду си. Това се постига само тогава, когато отдават ход на божественото в себе си. Когато човек се е хармонизирал, в който свят и да влезе, той лесно се справя с него. Той познава законите, които действат в света. Ако влезе в причинния свят, той разбира причините и последствията на нещата и чрез тях си обяснява противоречията в живота. Ако влезе в умствения свят, той разбира законите, на които се подчинява умът. Влезе ли в астралния свят, той разбира законите, на които се подчинява сърцето. Най-после, ако влезе в физическия свят, той разбира добре законите, които управляват тялото, т.е. материята. Следователно, такъв човек живее в Нирвана, място на пълна хармония и блаженство. Щом познава законите на всички светове и ги прилага, човек познава Бога и никога не поставя пред себе си въпроса съществува ли Бог или не. Като говоря за блашенство, за вяра в Бога, някои се запитва, вярно ли е това или не. Това не се доказва, но се опитва. Как ще докажете на човека, че огънят изгаря? Ако го хвърлите в огъня, той непосредствено ще опита свойствата на огъня. Днес всички хора живеят в Бога. Трябва ли да ги убеждаваме в това? Който отрича Бога с това, той изпитва хората. Иска да разбере как мислят те по този въпрос. Всъщност, дълбоко в себе си той вярва в Бога. Като изучавате проявите на хората, ще видите, че тък му тия, които минават за безверници, вярват не само в един, но в много богове. Често те биват по-суеверни от вярващите. Много писатели, поети са крайно суеверни. Те се свързват с известни часове, дни, месеци през годината или с някакви предмети и вярват, че ако предприемат някаква работа през тия часове, дни или месеци, всичко ще им се нареди добре. Или ако напишат нещо със своето златно перо, работата им ще се нареди добре. Според мене няма безверници в света. Защо? Защото вярата е специфичен орган в човешкия мозък, без който той не може да се проявява. Въпрос става за степента на човешката вяра, а не за това има ли вяра човек или няма. В някои хора вярата е по-добре развита, отколкото в други. Изобщо няма човек в света, в когото вярата да не е развита. Повече или по-малко развита, но човек все вярва в нещо. Това показва, че в човека има специфичен център на вярата. Като говорим за вярата, ние не разбираме о нези повърхностни вярвания. Като се основават на своите вярвания, мнозина мислят, че докато са на земята, ще страдат и ще се мъчат. Щом отиват на онзи свят, там ги очаква блаженство. Те са на крив път. Човек не е дошъл на земята да страда и да се мъчи. Въпреки това хората страдат. Защо? Защото не прилагат Божиите закони. Те не уповават на Бога вследствие, на което живеят със страх. Ако някой се простуди, веднага тича при лекар, страхува се да не умре. Децата заболяват лесно поради това, че ядат каквото им попадне. Ако детето е плачливо, за да го заставят да не плаче, майката му дава някакъв плод, ябълка или круша, да се залъгва. Детето хапне от плода малко и, ако не може да го сдъвче, стомахът му се разстройва. След това майката се чуди какво е станало с детето, че е заболяло. Няма какво да се чуди. Тя трябва да го пази от твърди храни. За да му помогне, трябва да му даде очистително. Като се очисти стомахът му, то ще оздравее. Това средство се отнася не само до малките деца, но и до възрастните. За да не се разстройва стомахът им, те трябва да ядат бавно и да дъвчат храната си добре. Ако не спазват тия правила при храненето, стомахът им ще се разстрои и след това трябва да взимат очистително да подобрят състоянието си. Някой яде бързо, иска час по-скоро да отиде в магазина си да продава стоката си. Той не мисли, че като яде бързо, ще разстрои стомаха си и ще изгуби повече време, отколкото ако се нахрани спокойно. Търговецът трябва да бъде умен, да има знания, да разбира условията. Ако знае условията на живота, той ще разбира коя година е добра за търговията, каква стока да купи и така нататък. Каквото предприятие и да започне, човек трябва да знае благоприятен ли е моментът, в който започва работата. Някой започва да строи къща, която струва 300 000 лева и разчита на своята голяма заплата. Тък му направи къщата и го уволнят от служба. Ето едно неблагоприятно условие, което той не е предвидил. След това ще каже, че волята Божия била такава. Това не е волята Божия. Когато предприема някаква работа, човек трябва да познава условията, от които тя се определя. Това не значи, че човек трябва да се страхува. Ако иска да има успех в работите си, човек трябва да се освободи от своя вътрешен страх. Той се страхува да не умре, да не се мъчи. Като се е родил, човек непременно ще умре. Като иска да постигне нещо, той ще се труди и ще се мъчи. Смъртта е неизбежна. Мъчението също. Но като живее, човек трябва да живее като истински човек. Идете на кръстопътищата и колкото намерите, призовете ги на сватба. Представете си, че един ден дойдат посланици при вас и ви поканят на сватба. Какво ще кажете? Ще се зарадвате, че ви канят на това културно дело. Ако носите в ума си идеята за Бога, как ще докажете на хората Неговото съществуване? Вие ще им говорите за Бога, за Неговите закони, а при това сами нямате вътрешна хармония, вътрешно единство. В сегашния век има около 500 милиона християни. Въпреки това, между тях съществуват големи противоречия и недоразумения, каквито в миналото не са съществували. Как ще си обясните тези противоречия? Противоречията показват, че между сегашните християни няма любов. Те са хора повече на догматизма, отколкото на любовта. Ще кажете, че вяра е нужна на хората. Христос не беше човек на вярата, но на любовта. Той казваше, ако ме любите, ще опазите моите заповеди. Той проповядваше на хората за любовта, а не за вярата. Следователно, силата на човека седи в любовта, а не във вярата. Любовта е новото, което трябва да се приложи в света. Ние не говорим за обикновената човешка любов, но за Божията любов. Приложите ли Божията любов в живота си, вие ще бъдете здрави, силни, учени, щастливи. Човекът на любовта носи радост и мир навсякъде, и в обществото, и в целия народ. В който ден човек приеме любовта, всички противоречия и страдания в живота му ще изчезнат. Ако поетът, писателят, ученият, музикантът възприемат любовта, техните произведения ще имат сила да преобразят човека. Всеки, който прочете или чуе едно произведение написано с любов, ще се преобрази корено. В него ще настане коренен преврат. Каква поезия, наука, музика е тази, която не може да преобрази човека и да го застави да направи някаква велика жертва в живота си? Какво верою е това, което не може да се буди в човека подтик за велика жертва? Един американец слушал някога една от ученичките на Паганини, Камила Русо, да свири и останал толкова възхитен от нейната музика, че като излязал от залата, бил готов на големи жертви. Той бил готов да раздаде всичкото си имане на бедни и страдащи. Питам, не може ли всеки човек заради любовта да е готов на себе отричане? Може. Въпреки това, ние не виждаме тази жертва в света. Защо хората не са готови на жертва? Защото не любят Бога. Единственият грях, който тежи върху съвестта на съвременните християни е, че те не любят Бога. Ако християните имаха любов към Бога, щяха ли да воюват помежду си? Щяха ли да се карат, да се обиждат едни и други? Ще кажете, че светът е лош, невъзможно е човек да прояви любовта си. Всеки носи отговорност за себе си. Всеки сам трябва да реши този въпрос, да люби Бога или не. Казано е в писанието, да възлюбиш Господа Бога твой, с всичкия си ум, с всичкото си сърце, с всичката си душа и с всичката си сила. Който люби Бога по този начин, той ще се запали, ще свети и ще помага на хората. В който дом влезе и намери болни, той ще ги излекува. Човекът на любовта повдига паднали, лекува болния, възкресява мъртвия, обнадеждава обезнатеждения. Изобщо дето е любовта, там царува велика хармония. Единственото нещо, което може да обедини хората, да осмисли живота им, това е любовта. Обикнали Бога с всичкото си същество, човек е постигнал идеала на своята душа. Той знае защо е дошъл на земята и защо живее. Каквито философии да се развиват, хората се нуждаят от едно. Те трябва да бъдат духовно здрави. Само духовно здравите хора могат да бъдат свързани помежду си. Само духовно здравите имат обща основна идея, върху която градят своя живот. Тази основна идея е любовта към Бога. Любовта към Бога подразбира любов към всички и любов към единния. Дето любовта е поставена за основа на живота, там всички въпроси се разрешават правилно. Любовта разрешава всички лични, семейни, обществени, научни, общочовешки въпроси. Дето любовта царува, там са истинските образци на живота. Любовта ражда живота. Какво е животът? Много мнения съществуват по въпроса за живота, обаче ще се спрем върху едно от тях. Казва се, че животът е движение. От тук животът може да се уподоби на водата, едно от свойствата на която е движението. Водата е в постоянно движение, благодарение на което запазва чистотата си. Следователно, докато човек не придобие свойството на водата, той не може да бъде чист. Чистотата е качество и на мъжа, и на жената. Съвременните хора се делят на мъже и жени според формата, която им е дадена. Това е криво разбиране на въпрос. И докато хората се делят на мъже и на жени, никой не може да влезе в Царството Божие. Друг е въпросът, ако хората се делят на мъже и жени, но на принципи. Мъжки и женски принцип или на положителен и отрицателен полюс. Апостол Павел е казал, нито мъж без жена, нито жена без мъж могат да влязат в Царството Божие. Той нямал предвид формите мъж и жена, но принципите. Докато са на земята, хората могат да се делят на мъже и на жени, да образуват отделни царства, но стане ли въпрос за влизане в Царството Божие? Там нито мъжът, нито жената могат да отидат сами. Мъжът и жената трябва да се съединят в едно и така да се явят в Царството Божие. Първоначално Бог е създал един човек, само една форма, която съдържала двата принципа мъжки и женски. Впоследствие е станало отделянето на единия принцип от другия т.е. поляризирането на човека. Каква форма е дадена на индивидите не е важно. Важно е всеки индивид да бъде човек. Следователно в лицето на кого идея да не трябва да виждате формата мъж или жена, но човек. Докато някой мисли за себе си, че е мъж, той иска да прояви господарството си отвън. Докато мисли, че е жена, ще иска да господарува отвътре. Ако мъжът и жената слугуват на подобните си, те губят своята сила и свобода. Престанат ли да слугуват на себе подобните, мъже и жени, те придобиват силата и свободата си. Единствената сила, която освобождава хората от вековното заблуждение, мъжът да очаква щастие от жената и жената от мъжа, това е истината. Истината носи свобода на човечеството. Жената става рано сутрин, очаква на мъжа да донесе нещо за готвене. Мъжът отива на пазар и донася едно прасенце. Жената погледне прасенцето, усмихне се доволно и казва «На място си е този мъж». След това тя изчиства прасенцето, измива го, осолява го, туря в тавата кисело зеле и праща прасенцето на фурната. Като се върне мъжът от работа, вижда прасенцето на масата, но вече преобразено. Той започва да яде и доволен се усмихва на жена си, като си казва «Добра е тази жена, знае да готви». Пред добре опеченото и зачервено прасенце мъжът е доволен от жената и жената от мъжа, но това е временно доволство. За миналото и това е било добре, но настоящето изисква друг живот, други отношения. Временното доволство е създало гробищата. Временното доволство е признак на старата култура. В старата култура умират годишно по 40 милиона души. Ежедневно по 109 589. Всеки час по 4566. Всяка минута по 76. И всяка секунда по 2-3 души. След всичко това, старата култура иска да оправдае броя на тия жертви с лозунга Такава е волята Божия. Не! Волята Божия не е такава. Казано е в писанието Бог не благоволи в страданията и смъртта на човека. Казано е в писанието Ако се не родите от вода и дух, не можете да влезете в Царството Божие. Казано е още Бог е любов. Да се роди човек от вода и от дух, това значи да се роди от Бога, който е любов. Тази любов именно искаме вие да опитате. Обикновената човешка любов сте опитали и като деца, и като юноши, и като мъже, и като жени, и като млади, и като стари. Сега трябва да опитате любовта като вода и като дух. Сега трябва да познаете свойствата на водата и на духа, за да станете граждани на Царството Божие. Когато познаете Бога като любов във всички Негови прояви, тогава само ще се освободите от страданията и мъчнотиите в живота. Докато не познаете Бога като любов, дълго време още ще страдате и ще се мъчите. Христос е казал на учениците си: Ако не се отречете от себе си, от своя живот, не можете да бъдете Мои ученици. И до днес още се проповядва законът на жертвата, на себеотричането. Законът на жертвата е разумен живот. Има смисъл да жертва човек, но разумност се иска от него. Ще кажете, че човек трябва да жертва живота си. Как ще жертва живота си, когато още не го е проявил? Ще кажете, че човек трябва да жертва стария си живот. Какво разбирате под думата стар живот? Стар живот не съществува. Когато говорите за живота и го делите на стар и нов, вие трябва да разбирате какво всъщност е животът. Когато Христос говори за вечния живот, той разбира възвишения, красивия, съвършения живот. Който придобие този живот, той познава Бога и го вижда навсякъде в камъните, в тревите, в цветята, в насекомите, в животните, в хората, във всичко, което живее. Който познава Бога и реките и моретата му отварят път да мине. Така е минал и Мусей през червеното море. Как ще обясните този факт? Каквито обяснения и да дадете, те ще бъдат далеч от истината. Само онзи може да даде обяснение на този факт, на когото реките и моретата се разделят на две и му правят път да мине. Ще кажете, че това е заблуждение. Не, факт е това. За човека на любовта и най-дълбоката река може да се пресуши, да се раздели на две, да му отвори път. Целият свят е построен върху закона на любовта. Достатъчно е човек да се свърже с слънцето на живота, да възлюби Бога с всичкото си сърце, с всичкия си ум, с всичката си душа и с всичката си сила, за да може и най-обширният океан да му стори път да мине. За човека, който люби Бога, и звярат става приятел, и слънцето, и водата, и вятърът, и облаците му се усмихват. Вярно ли е това? Това са факти, опитани и преживяни. За човека на любовта и водата на Ниагарския водопад може да спре. Ще спре за известно време и отново ще продължи. Ако един луд може да даде ум на един виден професор, как да застави друг луд да слезе от покрива на няколко етажно здание, колко повече може да направи един напълно здрав и разумен човек. Като ви се говори по този начин, това не значи, че трябва да омалуважите вашите знания и вярвания, но трябва да ги превърнете в злато, да имат цена при всички условия. Какъв смисъл има да придобивате знание, което един ден ще се обесцени толкова много, че няма да заслужава да се запише в някоя книга? Възлюбете Господа с всичката си душа, с всичкия си ум, с всичкото си сърце и с всичката си сила и вложете капитала си в банката на Неговата любов. Светът се намира пред голяма катастрофа и който има капитал ще го загуби. Всички човешки банки ще фалират и животът на хората ще се обесмисли. Затова Христос казва, Събирайте съкровищата си в небето, дето крадец не влиза нито молец и ръжда ги изяждат. Някои хора и до сега още разчитат на своя капитал вложен в банките. Те не знаят, че ще дойде ден, когато парата ще се обестени толкова много, че с милиони не ще могат да си приготвят един обяд. Призовете ги на сватба. Съвременните хора, добри и лоши, са повикани вече на сватба да участват със своите нови сватбарски дрехи. Сватбарските дрехи представят знанието, което днес се придобива. Новото знание ще дойде за онези, които любят Господа. Това знание ще освободи човечеството от ограниченията, в които се намира. При тези условия човек ще придобие всичко, каквото желая. Той ще има сини дъщеря, каквито желая. Той ще има жена, каквато желая. Той ще има приятел и учител, каквито желая. С една дума, каквото пожелая, ще има. Това означава думите, преди да попросите нещо, ще ви се даде. Значи, който люби Бога, ще получи благословението му, преди да е попросил нещо от него. Наистина, няма по-велико нещо за човека от това да има един на когото да разчита във всички случаи на живота си. Той знае, че при всички изпитания този единният ще му проговори «Не бой се, аз съм с тебе». Когато Христос чу тия думи, той каза «Господи, в Твоите ръце предавам духа си». Съгреши ли Христос, като предаде духа си в ръцете на Бога? Не само, че не се греши, но се благослови. Тази е причината, за дето днес Христос служи за образец на 500 милиона християни. Един ден те ще тръгнат в неговия път, всичкия си стремеш и сила, ще станат истински християни. В това ще се види силата на Христа. Жертвата, която Христос направи за човечеството, не може да не даде своя плод. Освен тия 500 милиона християни, има още много, които ще се изявят в бъдеще. В Индия има много християни, които не са се изявили. Много хора има, които са родени християни. На тях не трябва да се казва да вярват, те са повярвали вече, но трябва да изявят любовта си към Онзи, който ги е родил. Идете на кръстопътищата и колкото намерите, призовете ги на сватба. Някой пита, и аз ли съм призован? Всички хора са призовани на сватба. Някои искат доказателства, да се убедят, че наистина са призовани, а други не се нуждаят от доказателства. Какво доказателство ще дадете на човек, когато сте поканили вече на сватба? Ще му сложите да яде нищо повече? Какво доказателство ще даде професорът за своето знание на студента, като му предаде една лекция? Какво доказателство ще даде майката на детето си, че го обича, като го накърми и очисти? Какво доказателство ще даде богатият на бедния за своето богатство, като му помогне в трудните моменти на живота? Какво доказателство ще даде лекарят на своя болен, като го излекува? Следователно, ако не можете да повярвате в малкото, което някой човек прави за вас, по никой начин не бихте повярвали в голямото. Призовете ги на сватба. С тези думи Христос се обръща към всички хора и ги кани на сватба, но те искат от Него дарби, знания, сила да оправят света. Да се мисли, че светът може да се оправи с сила, с дарби и знания, това е погрешно схващане. Божията любов е в състояние да оправи света и да внесе в Него новата култура. Само любовта е в сила да преобрази света. Ако човек не вярва в любовта на Бога, която е създала целия космос, всички слънца и планети, всички живи същества, нищо не може да му помогне. Ако той не се обеди в силата на любовта, никоя друга сила не може да го изведе на прав път. Ако човек не вярва в любовта, която повдига и облагородява и не се предаде в нейните ръце, той не може нищо да постигне. Човек трябва да мине през огъня на любовта, за да се пречисти. Щом се пречисти, страданията го напущат. Кога синът се страхува от баща си, когато греши? Щом престане да греши, страхът изчезва. Той става тих и спокоен. Ако обича баща си, синът няма да греши. Той вярва в любовта и разумността на баща си и не се страхува от него. Страхът се обослави от невежеството. Само невежият се страхува. Онзи, който познава и разбира нещата, не се страхува. Сега ви говоря за страданията, за страха, за невежеството, без да имам предвид вашите знания и разбирания. Това не значи, че вие не сте постигнали нищо. Вие имате много знания, но те трябва да се проверят. Проверката става чрез изпит. Всички хора ще бъдат подложени на изпит, както подлагат учениците, за да проверят знанието им. Като издържат последния си изпит, ще получат диплом за завършено образование. Страданията в света показват именно това, че всички хора минават през изпити, да завършат учението си и да получат диплом. Който работи и учи добре, той ще свърши матура с отличен успех. Съвременните хора се нуждаят от силна съзнателна вяра. Те трябва да бъдат смели и решителни, да не се страхуват от мъчнотиите и страданията. Какъв смисъл има вярата им в Бога като любов, като мъдрост, като истина, ако те сами не прилагат любовта, мъдростта и истината в своя живот? Щом сте призовани да участвате в новата култура, вие трябва да вярвате в професорите, които ще ви изпитват. Ако обичате Бога и вярвате в Него, колкото строги да са, те няма да ви скъсат. За да издържите изпита си благополучно, вие трябва да служите на един господар, а не на двама. Служите ли на двама господари, непременно ще пропаднете на изпита. На съвременните хора е дадена великата задача да бъдат носители на Божественото, което е създало света и което ще го прави. Който е носител на Божественото, знае, че за Бога няма нищо невъзможно. Като знаете това, не отлагайте нещата. Дръжте в ума си мисълта, че има един, който ви люби и когато вие любите. В името на единния работете, както за своето благо, така и за благото на своите ближни. В името на единния отзовете се на поканата, с която сте призвани на сватба. Преди 2000 години Христос ви поканил на сватба, а днес и аз ви каня. Каквито и да сте добри или лоши, отзовете се на тази покана. Сложена е трапеза за всички. Щом сте поканени на сватба, ще има ядене и пиене, песни и музика. След това ще започнете работа за новата култура.